Движението през новия тунел Железница на автомагистрала Струма. Съоръжението е с дължина около 2 км и е най-дългият пътен тунел, изграждан у нас. То е и първото такова съоръжение, което отговаря на всички европейски стандарти. Повече ще ни разкаже сега Антон Чавдаров. Добро утро, намираме се на входа на тунел Железница в посока София, най-дългият тунел и, мисля си, в България единствения говорещ тунел. След малко ще разберете защо. Защото системите са такива, че вътре звучат предупреждения при... Тунелът предстои да бъде отворен. При различни ситуации. Като ситуацията, от която предстои днес, а именно тунелът да бъде отворен. Красимир Найденов е при нас сега, ръководител на проект Тунел Железница. Господин Найденов, кажете ни какво представлява съоръжението, най-дългото такова в България. Точно така, съоръжението е с дължина 2 км, като разполага с всички системи за безопасност, мониторинг, контрол и управление на трафика. Различни нововведения се изпълниха в съоръжението, като проходни галерии между двете тръби, 4 за пешеходци, 2 автомобилни. Всички видими метални части в тунелните тръби са от неръждаема стомана, както и крепежните елементи. Съоръжението разполага с над 100 камери за видеонаблюдение и отговаря на всички национални и европейски изисквания за безопасност и за такива системи. Чухме, че звучат съобщения. Нека разкажем малко и за другите така другите удобства, с които разполага. Видяхме, че знаците тук за скоростта се променят в зависимост от условията вътре. Точно така, в зависимост от ситуациите, които могат да бъдат да възникнат. Примерно при инцидент може да се затвори едната лента за движение или пък и двете, да се ограничи скоростта, да се евакуират пострадали или бедстващи от едната тръба в другата. С указателни табели е посочено къде са тези най-близки изходи и всичко това способства за една наистина безопасност по време на експлоатацията. Изцяло завършена ли е дейността по укрепването на свлачищата от двете страни на тунела вече? От север е завършено укрепването, това, което касае и няма да позволи някакви пречки за трафика. Остават малки довършителни дейности по самия скат нагоре, което няма да пречи на трафика. Сигурността е гарантирана. Изграден е на дясното платно защитен тунел с дължина 240 метра, като сме предвидили и осветление между участъка между двата тунела, за да не се губи комфорта при пътуване нощно време, от светло в светло отново да се излезне и да се премине през големия тунел. Благодаря ви. По наши изчисления, с доста време ще се съкрати пътуването до Гърция в натоварените дни, в които има много трафик. Какви са вашите изчисления? Казвам доброто и на Георги Бразаков, пътен експерт. Ами, средно са около от 5 до 15 минути, грубо казано, защото двете кръгови кръстовища, които са към околовръстното на Благоевград сега, когато се слиза от автомагистрала Струма, за да се продължи посока Гърция, имаме едно кръгово кръстовище. След това имаме второ на разстояние от 50 до 100 метра, където също скоростта е ограничена. След това второто кръгово кръстовище до входа на град Симитли, пак имаме ограничение на скоростта. И всичко това се избягва с отварянето на този лот от магистралата. Тапата обаче май няма да се избегне напълно, а ще се премести. В натоварените дни говорим. В рутинните дни, в които няма особен трафик, ясно е, че няма да се получава опашка, но в другите дни. Значи тапата до някъде ще се избегне. Неизбежна е тапата на целия път. На място, в което се слива с потока на всички коли, които идват от Гърция. Там е следващата конфликтна точка много голяма, но предполагам, че Агенция пътна инфраструктура ще вземе мерки за това нещо. Добре, благодаря ви. В 16.30 предстои официалното откриване на тунел Железница, който виждате е напълно готов и със сигурност ще зарадва тези, които тръгват за Гърция, защото ще им спестява нерви по трасето Благоевград Симитли, което до момента много често изискваше около час пътуване, за да се премине.
Калкулираме още една добра новина към този час. Благодарим ти, Тони, за което. Антон Чавдаров от ново открития тунел Железница. Очаква се той да бъде пуснат в експлоатация. Най-дългият, най-модерното съоръжение, което имаме. Почти 2 км дължина. И говори на всичкото отгоре. А сега, почти всеки е попадал или е чувал за измами с цените и как